Здравейте и добре дошли в VIP Club Дарби. Знанието на езици е богатство, което дава възможност да изразявате себе си и да общувате с околните. Това е знание, което отваря врата към другите. Все повече хора изучават чужди езици с определена практическа цел – туризъм, обучение в чужбина или работа в международна среда. Кога, защо и как изучаваме чужди езици е темата на разговора ни днес. Останете с нас, за да научите какъв е ключа към успеха. Разрастването на Европейския съюз усложни лингвистичната среда, която ни заобикаля. Благодарение на отворените граници и свободното движение на хора в рамките на Съюза, европейското общество непрекъснато разширява взаимовръзките между граждани от различни страни. Изучаването на чужди езици е обосновано от нуждата от ефективна комуникация, улеснява мобилността на гражданите, стимулира икономическия растеж и интеграцията. Гражданите на държавите с редки езици са най-мотивирани да овладеят поне един международен език. Така могат да използват знанията си като универсално средство за общуване в повече ситуации. От няколко десетилетия изучаването на поне един чужд език в училище е задължително. Последните години наложиха тенденцията за овладяване на поне два езика, освен родния. За да чуем мнението и на специалистите, днес сме поканили експерта по сертификатна подготовка Миряна Ташкова. Госпожице Ташкова, преувеличава ли се значението на чуждоезиковата подготовка? Според мен не се преувеличава. За съжаление, моите наблюдения, както и на моите колеги и познати са, че българина не владее достатъчно добре много чужди езици. Говоря за умения, които да са достатъчно добри за работа с този език или за следване с този език. В сравнение с други европейски държави, ние определено изоставаме. Изучаването на чужди езици традиционно е приоритет в българското общество. Всяка година се увеличава броят на хората, които изучават два и повече чужди езика и намалява възрастта, от която децата започват чуждоезиковата си подготовка. Резултатите от проучването, проведено в VIP Club Дарби, утвърждават стремежа на българите да развиват лингвистичните си умения. 96% от анкетираните заявяват, че владеят поне един чужд език над средно ниво, а 64% използват два чужди езика. Мултилингвистичните умения са приоритет на анкетираните между 19 и 40 години, като над 2/3 от тях желаят да изучават още един език, без обстоятелствата пряко да налагат това. На най-високо ниво българите обикновено владеят английски език, а за втори език повечето анкетирани посочват немски или руски. Прави впечатление, че като първи чужд език традиционно се изучава някой от най-разпространените международни езици, докато за втори и следващ чужд език много хора избират и по-редки езици. Статистиката показва, че в Европа има 5 езика с най-широка употреба. Това са английски, френски, немски, испански и руски. 95% от хората, които учат чужд език, изучават някой от тези езици. По ваши наблюдения, курсовете за кои езици са най-търсени в езиков център Дарби? Определено и традиционно това са курсовете по английски език. Много хора работят или учат на английски език. Също така немски език. Напоследък става много популярно хората да ходят и да учат или да работят в Германия, където естествено се предпочита немски език. Търсят се, но и по-малко подготовка и курсове по френски и испански език, тъй като това са много разпространени езици не само в Европа, ами и по целия свят. Имаме кандидати и също така свързани с обучение на руски език. Месец май е наситен с много празнични събития, но и с нелеки изпити и приемни процедури. Вижте какво предстои в новините на VIP Club Дарби. На 11 май 2014 година църквата Света Мъченица Параскева в София за поредна година ще приюти под купола си детския фестивал за православни църковни песнопения и духовни песни, организиран от Фондация Дарби и църковното настоятелство. Музиката е най-прекият път към сърцата и душите на хората. Заповядайте на фестивала, за да се насладите на една трудна за изпълнение, но наситена с чист духовен стремеж музика. Вратите на храма са отворени. През изтеклата седмица учениците, включени в проекта за обучение по специалностите компютърна графика и графичен дизайн, работиха по създаването на плакатна тема „Екология – опазване на околната среда“. Плакатите бяха изработени с използването на символи и елементи от областта на екологията, чрез класически и съвременни средства за проектиране. Учениците, изработили най-добрите плакати, ще участват в национална конференция по екология.
Холандските университети отдавна са открили ключовото значение на комбинацията от академични познания с практически занимания в реална работна среда. Основната цел на обучението е студентите да бъдат подготвени в съответствие с изискванията на съвременната работна среда и това да увеличи шансовете им за изграждане на успешна кариера. През месеците април и май е най-активната фаза на кандидатстването в университетите за приложни науки в Холандия. В Великобритания тече късното кандидатстване за прием 2014. Пролетните месеци са подготвителен период за подаване на документи в Австрия, Германия и Белгия. Овладяването на един чужд език отнема време и изисква постоянство и старание. Има ли универсален метод за лесно научаване на чужд език? Такъв метод не съществува. Това е все едно, че да се опиташ да напъхаш няколко души в един същи номер обувка. Няма как да се получи. Въпреки това има няколко доста ефективни начина човек да упражнява езика, който се опитва да започне да говори. На първо място това е естествено максимум говорима практика на този език. Това е нещо, което много се подценява от българите. Освен това, всеки човек, който изучава някакъв език, трябва да бъде изложен на най-различни текстове, стилове, жанрове и медии, които да са на този конкретен език. Чуждоезиковата подготовка започва още от ранна възраст и преминава през задължителните часове в училище и допълнителни занимания в езикови школи. След време обучаващите се овладяват отлично граматиката, имат богат речников запас и въпреки това свободната употреба на чужди език често е проблем. Специалистите препоръчват за преодоляване на езиковата бариера езикови курсове в чужбина. Езиковите ваканции и курсове в чужбина съчетават обучение по чужд език с разнообразна спортна и културна дейност. Те са шанс за изучаване на чужд език в страната, в която той се говори ежедневно. Огромно предимство е възможността за общуване с местните и досега с тяхната култура и начин на живот. Обучението се води от квалифицирани преподаватели, за които езика е роден. Това помага за лесното и бързо усвояване на правилното произношение. Учебните занятия се комбинират с социални мероприятия. Така се насърчава общуването между курсистите на чуждия език и непосредствената употреба на наученето. Очаквайте следващата ни среща след седмица. Ще обсъдим изискванията и процедурите за прием в най-добрите университети в Европа. Макар в голямата си част висшите училища да използват принципа на документално кандидатстване, съществуват и някои важни изключения. За приемните изпити и подготовката на едно успешно кандидатстване ще говорим с експерти и кандидат-студенти в следващото ни предаване. Довиждане и благодарим, че бяхте с VIP Клуб Дарби.